Дали са приятелки или не, искам да ви кажа, че всички от Казахстан, Азербайджан, Русия, Беларус, те са една доста голяма групичка от момичета и винаги се шегувам с тях, че са големи бандитки, защото непрекъснато се намират някъде, дружат заедно, забавляват се много, шегуват се, много се смеят, доста са шумни по някой път и аз много им се радвам, защото все пак сред всичките тежки състезания и тренировки намират време и за разтоварване. Хора, които се трудят здравата заедно, не могат да се мразят. Това го знам от опит. Аз мисля, че това е достойно за уважение, когато те осъзнават, че всички полагат труд и то толкова, колкото и те самите. Ето отново една малка грешчица. Сега със сигурност на нея ще бъде отчетена. Малко по-строгичко. Естествено не съм съдя. Не виждам какво се случва там, но поне така си мисля. Музика на Хачатюрян, струва ми се, фрагмент от Спартак. Коментара ми за музиката и за художествената стойност.